Волейбол, Световната федерация има нов президент. Това е бразилецът Ари Граса, който беше избран от Конгреса в Анахайм, щата Калифорния. Той успя да се справи с конкуренцията на американеца Дъг Бил. Продължаваме с един български волейболен сюжет. Преди седмица женският ни национален отбор си осигури класиране на Европейското първенство в Германия и Швейцария през 2013 година. Днес ще ви срещнем с основния разпределител в селекцията на Марчело Абонданца Диана Ненова. Диана е известна и с това, че е половинка на един от най-популярните ни спортисти, боксерът Тервел Пулев. С волейболистката разговаря Петър Стоянов. Част от спортните фенове у нас я познават като волейболната националка Диана Ненова. След Олимпиадата в Лондон вече мнозина правят асоциация с нея като дамата в сърцето на един от двамата ни медалисти на игрите – Тервел Пулев. И Диана, и Тервел ще запомнят 2012 като най-успешната в спортната им кариера. Той с бронза си в Лондон, тя с класирането на националния отбор за турнира Гран При Европейското първенство и участието в олимпийската квалификация в Анкара. Големия принос за тези резултати на представителния ни тим Ненова отдава на селекционера Марчело Абонданца. Играеме добре, имаме някаква система на игра, стил на игра. Това е нещо, което той допринесе в отбора. Дисциплината. Мога да кажа, че работиме по-спокойно, мислиме за волейбол. Само за волейбол. Не това, което беше миналата година. Интриги от рода коя колко е изпила. Колкото и да звучи смешно. Но... Миналата година пък беше най-тежкият период в кариерата на Диана в националния отбор. В разгара на лятото тя бе отстранена от представителния ни тим от скандално известния с любовните си SMS-и в късен час Драготин Балтич. Беше ми тежко, не мога да скрия, че бях разочарована. След толкова много години в националния отбор просто така да ти кажат, не си повикана, без причина. Но някой така е решил. По ирония на съдбата, през изминалия сезон на Ненова се наложи да играе под ръководството на Балтич и в клубния си отбор Локомотив Баку. Там вече си с друга цел, знаеш защо си там. Не, че тук не знаеш, просто там всички знаем, отиваш да си заработиш заплатата. Всеки си върши работата, нито сме имали проблеми, нито да сме обсъждали нещо. Извън спорта, Диана е горда майка на 4-годишния Калоян. С бащата Тервел поделят успешно грижите за малкия им син. Сега сме се разбрали. Аз месец октомври съм по турнири в Европа. Те ще дойдат на някои от турнирите и след това ноември месец в Азербайджан Калоян ще дойде с мене. Тервел, ако няма ангажименти и той. Така че се разбираме се още дето месец за месец. Не мога да кажа през цялото време ли ще с мене, той ще дойде или няма. Кой готви вкъщи? Никой. Готвят навънка. Нямаме време. Макар и странно, спортът не е основна тема на разговор в дома на Диана Ненова и Тервел Пулев. Но със сигурност ще бъде определящ за посоката на развитие на малкия Калоян. Роден в къща на шампиони, той е просто орисан да бъде такъв.